Ще рисуваме една много специална и болезнена тема – връзката от разстояние. Разстоянието само по себе си не е проблем. Проблемът идва, когато чувстваме вътре в себе си тъга, липса, очаквания, фантазии, които не отговарят на действителността. В нейрографиката рисуваме напрежението, което тази ситуация създава в нашата психика. Точно там започва и трансформацията. Нека да активираме темата за 2 минути. В нейрографиката темата се активира, защото това е моментът, в който вътрешният ни свят се събужда към конкретен въпрос, казус или желание. Активирането е процес, в който умът, емоциите и тялото започват да работят в една посока. Но защо това се случва? Защото ние фокусираме вниманието си. Когато изберем тема, насочваме цялата психична енергия към нея. Фокусът е като включване на прожектор. Виждаш ясно какво те напряга, какво искаш да решиш или промениш. И излизат на повърхността скрити напрежения. Темата дърпа от подсъзнанието всичко, което е свързано с нея. Страхове, спомени, модели, несъзнавани реакции. Затова понякога темата носи и известен дискомфорт. Активирането на темата е входът към промяната. В момента, в който темата се усеща, тя вече работи за нас. Ние създаваме нови сценарии, ново усещане, ново поведение. Винаги се активира това, което е зряло за промяна. Тялото, умът и енергията разпознават, че е време. Стоп! Сега е време да преброим думите. Те трябва да бъдат повече от 20. В случая моите са 24. Нека да пристъпим към композицията. Направете един кръг и до него още един. Мащаба на кръговете вие ги определяте. Запишете където сте вие и където е вашия партньор на разстояние. Нека свържем отделните фигури с нейролинии. Нейролиниите показват абсолютно всичко. Нашите колебания, тревогите, нуждата да бъдем по-близо. Колкото повече нейролинии има в една рисунка, толкова повече се доближаваме до желаният резултат. Трябва да знаем, че връзката от разстояние е особен психологически модел. Тя не е нито традиционна, нито по-слаба, тя е по-интензивна, защото компенсира липсата на физическо присъствие. Всичко в такава една връзка се преживява по-силно и по-хубаво и съответно и по-трудно. Когато партньорът физически отсъства, психиката автоматично усилва желанието за привързаност. Появяват се моменти на внезапна тъга, усещане за празнота, желанието да го има тук и сега. Това не е слабост, това е нормалната реакция на човешкия мозък, който е създаден за близост. Нека да видим сега как се сблъскват фантазиите и реалността. Когато няма ежедневни срещи, образът на партньора се изгражда чрез думи, снимки, спомени, въображение. Този образ често става и идеализиран или митологизиран. Когато разговорът не върви добре или човек отсъства, се появява дисбаланс между фантазия и реалност.
В дистанционната връзка всяка малка промяна се тълкува драматично. По-кратко, добро утро, забавен отговор, промяна в тона. Психиката започва да дописва сценарии. Това е защитен механизъм, опит за контрол, когато реален контрол няма. Съществува и несинхронност в нуждите. Разстоянието усилва разликите в темпото. Един иска повече контакт, друг по-малко. Единият пише ежедневно, другият само при възможност. Нуждата от внимание се проявява различно. Така се появява усещането за дърпане и пускане. И тук стигаме до скритата несигурност. Много често връзката от разстояние активира по-дълбоки модели. Страх да не бъда изоставен. Страх не съм достатъчен. Зависимост от думите. Разстоянието усилва тези несъзнателни страхове. Нека сега отсветим нашата рисунка. Може да изберете няколко цвята, водейки се изключително от интуицията. Въпреки трудностите, дистанционните връзки се развиват, защото имат по-дълбока комуникация, търпение, емоционална интелигентност, способност за съчувствие, умение за доверяване. Това може да създаде изключително силна основа при евентуално събиране. Сами виждате как рисунката се промени, как формите вече нямат тази острота, имат едно омекотяване. Всъщност всички тези вътрешни конфликтни точки, ние успяхме да ги синхронизираме по някакъв начин. Събрахме две енергии, които бяха отдалечени. И така постепенно променяме нашият модел на виждане. Сами виждате как нашата рисунка се променя. Така се променя и нашата връзка. Тя става по-спокойна, има повече доверие, чувство за близост, която не зависи от километри. Така, чрез нейролиниите, чрез закръглянето, ние помагаме на ума да преживее разстоянието не като загуба, а като пространство за развитие и хармония. И ако трябва отново да се върнем на негативите, които носи дистанционната връзка, това е неправилната комуникация. Когато се чувате само по телефона или чат, лесно се появяват тези недоразумения. Тонът се тълкува погрешно. Малките неща изглеждат големи. И ако трябва да говорим за тежестта на фантазиите, трябва да споменем, че когато човека няма реално присъствие, създава вътрешен образ, който е идеализиран или изкривен. После, когато реалността не съвпада с фантазията, болката и объркването е голямо. Искам да спомена и това изморяващо планиране. Срещите изискват пари, време, организация, компромиси. Това понякога изтощава повече от самата връзка. Нека да нарисуваме и линията на полето, а след това и самата фиксация. Напълнете самата рисунка с много енергия, за да могат да се случат и нещата, за които ние си мечтаем. Краят на рисунката в нейрографиката е момента на вътрешното ни обобщение.
в който човек усеща как процесът е преминал през тялото, мислите, емоциите и е оставил следа. Преживяването по време на рисуването е много важно. Ние наблюдаваме себе си, как се освобождаваме от напрежението. Постепенно възниква и това усещане на подредба. Хаосът от мисли започва да се структурира. Появяват се нови връзки, нови асоциации. Мозъкът пренаписва старите модели, а тялото ги следва. На емоционално ниво често се усеща като хармонизиране. И така, както сами разбирате, всяко едно напрежение може да бъде пренаписано. Всяка една ситуация има решение, когато и се даде форма. Съзнанието и тялото работят синхронно. Новата конфигурация, която ние сме нарисували, вече започва да работи в нашия живот. Какво осъзнахме накрая? Темата, с която започнахме, вече изглежда по-ясна и по-лека. Забелязват се нови възможности, които преди това не сме мислили. И човек вижда, че самата ситуация може да се развива по един естествен начин.